Здравейте хора, в днешното видео ще направя втора част на игра в Legendary Brawler. Просто защото нямах достатъчно памет да направя второ видео и това ми спря докато го снимах. И сега започвам второ видео за втора част. И започваме. Това стана на 5000 купи или малко повече. Това видео ще приключи. Много добре, така колети им чуш, че беше нещо, не е ли им спри? Не! Никога не съм умирал така. Аз съм с... Как беше? Как им беше?